Това е йога за развиване на мозъка. Постепенно събужда скритите сили в нас, както и подобрява концентрацията. Правилното изпълнение на този комплекс е като захванем с ръце ушите. Палецът трябва да бъде от външната страна, а показалецът от вътрешната страна на ухото. Дясната ръка трябва да бъде върху лявата ръка. Хващаме ушите с кръстосани ръце и ще направим няколко клякания. Едновременно с клякането надолу вдишаме. Тази препоръка за дишането трябва да се спазва точно и да не се променя. Едновременно с изправянето издишаме. Тази препоръка трябва да се спазва точно и да не се променя. Повтаряме клякането и дишането 8, 9 или 14 пъти за един комплекс. Хората, нуждаещи се от допълнителна помощ, изпълняват 21 пъти. Не забравяйте да се абонирате за канала на Кари Стайл и до скоро на постелките!